Здравейте! Днес се намираме в службата по търговско-икономически въпроси на Република България в Република Австрия, където днес ще обсъждаме какви са търговско-икономическите отношения между нашата страна и Република Австрия, както и за това какви австрийци инвестират в България и какъв бизнес развиват българите в Австрия. Службата по търговско-икономическите въпроси към посолство на Република България е обособено структурно звено със специфични функции и задачи по осъществяване на външно-икономическата политика на Република България. Службата, преди своята специфика, функционално, финансово и оперативно е подчинена на Министерството на икономиката и енергетиката и по общи въпроси на посланника на Република България в Австрия. Основните направления на дейността на службата по търговско-икономическите въпроси са насочени към провеждане на търговско-икономическата политика на България, развитие на двустранните търговско-икономически отношения и създаване на възможно най-благоприятни условия за тези отношения, защита на търговско-икономическите интереси на Република България в Австрия или пред други международни организации, разположени в Австрия, подобряване структурата на търговско-икономическите отношения, развитие на търговско-политическите договорености с Австрия и подпомагане на български износ и взаимната търговия. И не на последно място, привличане на чуждестранни инвестиции и развитие на туризма. Бихте ли описали накратко настоящите външно-търговски отношения между България и Австрия? Трябва да се отбележи, че за периода от 1996 до 2006 година Австрия е инвеститор номер 1 в България. Беше изпреварен само през последната година, само за последната година от Англия, от Великобритания, като главно изпреварването беше в закупуването на недвижими имоти. Но като цяло за периода от 1996 до 2006 австрийските инвестиции възлизат на 2 милиарда 841 милиона евро, което представлява 17% от всички преки чуждестранни инвестиции у нас. През изминалата година австрийските инвестиции в България са в размер на 614 милиона евро. Икономическата ситуация в България създава благоприятни условия за чуждестранните инвестиции, което е наше задължение популяризиране на тези условия в тази област. Имам предвид най-ниските данъци, които са в рамките на Европейския съюз. Също така стабилността на нашата икономика, стабилността на политическата система. Всичко това предоставя добри условия за инвестиции. В България работят около 400 австрийски фирми, от които около 100 са представителства и около 300 са регистрирани в България фирми, като с 100% или с различен друг процент австрийска собственост на капитала. За съжаление, по-голямата част от тях са търговски фирми или представителства на австрийски фирми, занимаващи се с търговия. Все още, като че ли австрийският производител не се е ориентирал да се установи трайно на българския пазар. А това е тенденция, която ние бихме искали да създадем и да запазим за бъдеще. Как виждате в бъдещето на България като инвестиционна дестинация за Република Австрия? В момента би било целесообразно и интересно като в инвестиционната област да се развиват инвестициите и да се стимулират инвестициите на нивото на малки и средни предприятия. И разбира се, имаме приоритетни сфери за развитие на инвестициите в бъдеще. Това са възобновяемите енергийни източници, също така преработване на отпадъци, където Австрия е на една от челните позиции в Европа в тази област.